Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online, където ви предстои едно доста интересно сумо. Преди да започна, искам да ви напомня, че по случай вторият учебен срок, тетрадките на пакта са с до 25% намаление. Линк към тях ще може да открите то в описанието, а ако искате още GTA 5 Online, не забравяйте да струшите лайк бутона, да се абонирате и да си включите камбанката, за да получавате известия, когато качвам видео. А сега, приятно гледане! 3, 2, 1... Тази свирка в началото винаги леко ме стряска. Оле-ле! Прекрасни сблъсъци още в самото начало. Този пич тук изглежда, че е с много тежка кола, защото гледам само как блъска нашите. Така, оу. Можем ли да убием някой още в самото начало? Едва ли? I believe I can fly. Лудя! Мале! Той умрява в въздуха. Толкова силно го блъснаха, че нямам думи. Айди, този може би ще изхвърчи. Мали! Добре. Падна някой. И този тук пич беше обърнат, ама не успя да падне. Така, времето изтича, трябва да се върна в кръга. Кой ще умре, кой ще умре? Никой май. Точно така. Отиваме към следващият кръг. Водим с един човек. Бум! Мали! Как го блъснах, обаче си падна както трябва. Ако беше по капак, щеше друго да е. Оп-оп-оп-оп, времето изтича, да се върнем вътре. Отново никой няма да умре. Твърде голям е кръгът. Оу, умря някой. Супер. Не знам как, но вече водим с двама човека. Ето този там. Хайде, хайде, хайде. Не успях. Не бях достатъчно засилен. Опа. Ето сега става вече малко по-сложно. Защото е наистина тясно. И пренаселено. Никой не умря. Добре. Давай, давай, давай. Бой по тоя, бой по тоя. Ау, един сам се хвърли. Този не успяхме да го блъснем. Сега ще се засиля и... Оу, някой падна от нашите. Ето е тука пич. Не успях, за жалост. Той се блъсна и в нашият и... Ау! Някой от нашите загина. Крадеца. Много съжалявам, крадеца, ама... Опаля. Останаха само двама от другият отбор. Ще бъде доста лесна победа като за първи рунд. Оу! Това ми хареса, обаче... Отново се приземи като хората. Само този пич остана последният жив. И... Това ще бъде GG. Браво, момчета, спечелихме. Да започваме. Нашите лека по лека загряват. Още преди да сме срещнали другият отбор. Ле-ле! Как скочих само. Добре. Я да се опитам аз да обърна някой. О, този човек като танк. Буквално нищо не мога да му направя. Ето тази тук кола знам, че е лекичка и много лесно мога да я блъсна. Така че... Опа! Един от нашите умря. Лошо. Вече сме с човек по-малко. Нека се опитам да оправя това. Блъснаха ме. Бях се засилил хубаво. Опаля. Кой човек беше с тази леката количка? Ето този там. Давайте, изкарайте го него. Оп, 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 чакайте, че... Щях да сгафя. И да си замина. Никой не умря сега. Тръгваме към следващият. Се опитам по пътя да блъсна някой. Така... Така, ето е тука пич. Давай, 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 давай. Ей! Няма. Твърде много наби спирачките. Чакайте, защото времето изтича. Връщам се отново. И крадеца умря.
Абе! Какво се случва? Нещо много лесно умираме. Това не ми харесва. Ето е тук, приятел, мога да го изнеса, може би. Не, край, заминах си. Гледал съм го. Леле, трима изхвърчаха. Това ми хареса. Този рунд го загубихме, е лошо. Започваме трети рунд, този път се надявам да спечелим. Монстъра щеше да падне още в самото начало. Там някой се дяфа към май. А не, раздвижи се, оле-ле. Как се опита да ме метне само... Ха-ха, разминахме се тук. Така, засилвам се. Ще мога ли да блъсна някой? Ами, ей, той е тука, пич. Ако мога да го изкарам, ле-ле. Чакайте, че ще умра още след първият рунд. Така, оцелях. Един от другите умря. Чакайте да не бързам толкова много. Опа, съжалявам, монстре. Той е пиче с някаква трабанчица. Дайте да си харесам някой. Ох. Още би умря. Вече водим с двама човека. Супер. Справяме се чудесно. Този там. Не! Мале, не го оцелих и щях да падна. По-скоро да изляза извън кръга и да умра. Ух. Това ми хареса! Как го изпомпах само? Айде, обърнете го! Не се получи работата. На тези там времето може би няма да им стигне. Добре. 3 на 8. Направо ги разкатахме този рунд. Браво, момчета. Ето така трябва да играем всеки път. Вече са двама дори. Аз ще дойда насам. И ще чакам другите да дойдат също. То като гледам, може и да не стигнат дори да дойдат. А така. Браво. Дръжте ги. Дойде единия. А другия? Другия не стигна. Един срещу петима. Еми, сега вече... Мисля, че няма да има шанс той да оцелее. Аз мога да остана последен и да се поближа за него. Или пък просто можем да го изблъскаме. What? Добре, той падна сам. Това беше най-доброто решение. GG. Хайде, четвърти рунд. Можем и по-добре. Дайте да оцелим всичките до края. Възможно ли е? С кой ще се удари аз? С този тук приятел, ама нищо не му направих. Оле-ле! Тук за секунда лагна. И всички се оказахме един в друг. Той е там, приятел, се влачи по ръба. Можеше да умре за малко. А, блъскат крадеца! Няма да го... Той написа помощ! И с тази моята помощ, гледайте какво ме направиха. Айде, до тука беше. 2 на 2. Коцак! Те моите съотборници се мразят. Опа. Той аз блъснах двама вече. Ето тази тук кола е толкова лека. Станчо умря. Вече сме с човек повече. Супер! О, не, мене ме обърнаха за малко. Така... Ето там. Мали! За една бройка, доста хора от моя отбор щяха да умрат. Я да си харесам аз някой. О, what? Той е пич, как рязко зави само. Мога ли да изблъскам някой с по-лека кола? Не! Този път никой няма да умре. Ето така мога да мина под него по принцип, обаче... Сега не се получи работата.
Този тук пич го ударих отзад, ама не успях да го обърна. Леле, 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 бой! Бой, Вуд! Ще изкорме нещо. О, yes, yes! Спечелихме рунда! Да се надяваме, че този рунд ще бъде последен и ще го спечелим. Не знам защо монстъра тръгна с лошо към мен. Уоу! Еха! На тоя пич му съсипах здравето! Това ми хареса. Хора, направо го пръснах! Ами, след първият кръг само един умря. Нека видим какво ще се случи след вторият. Опитвате се да ме... Нямам думи! Yes! Спечелихме! Мач уинър! Браво! Оф. Веднъж имам късмет, веднъж нямам. Еми, какво да се прави? Все пак се надявам този път да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!